Здравейте на всички и добре дошли отново в канала на Trendline Forex. В днескашното видео ще ви запозная с още един успешен участник в нашия премиум канал, като той ще разкаже малко повече за себе си, ще сподели част от неговия опит с вас, така че направо към теб може да кажеш как се казваш и как се започна с търговията. Здравейте на всички, казвам се Росен Ангелов, на 46 години съм от София и първите ми стъпки в трейдинга ги направих още през 2020 година, точно когато стана пандемията, нали, когато ни затвориха. Аз тогава не бях в България, бях в Майорка и оттам стартирах, като основно съм стартирал с видеа от YouTube. Имаше примерно един, той още си го има, един канал на Андрю, един инфлуенсър, който има също така, качва доста клипове и с него, в неговата група, нали, съответно всичко беше на английски и с него направих първите стъпки, като без почти никакво демо, направо си стартирах с реална търговия, нали, с по-малки акаунти, да кажем 200-300 евро, като нали, съответно минах всички грешки, които ги съпътстват начинаещия трейдер. Нали, зануляване на акаунти, добавяне на, нали, довнасяне на средства, които после съответно пак ги загубих. Нали, и просто доста хаотичен трейдинг бях направил, като аз знам кои са ми грешките и някой път пак ги допускам, нали, основно на използване на стоп лос, което, нали, Една от менеджмента, основните. риск менеджмента просто няма такъв. И иначе за Trainline разбрах, мисля, че на следващата година, ако не се лъжа, като начало бях в безплатната група, нали, и после видях, че предлагат и обучение, плюс нали, платена група. И 2021 някъде, може би сигурно лятото, вече съм участник и от тогава съм неизменно в нали, премиум акаунт, следа всеки ден анализите, които са в 7 часа. И благодарение на тези анализи, плюс мои, нали, съответно анализи, и комбинирам двете, чета новини през инвестинг сайта, аз не го използвам. Мисля, че вие използвате някой друг, но този ми е по-удобен. Като цяло, да, те са едни и същи, информацията е една и Една и съща, съща е, да. оригинална е. Но с него съм свикнал много отдавна и нали, превеждам си новините, забелязвам дали ще има някакви новини за деня, които да предизвикат движение в пазара и съответно пускам, в смисъл отварям позиции. Като другия ми основен проблем, освен че не използвам стоп лос, което сега си го виждам в търговията, е, че овертрейдинга. По принцип почти няма време, в което да няма някаква отворена позиция при мен, което съответно не е добре. Напоследък вече започнах да изчаквам пазара, да видя на къде ще реагира и по-скоро трейдвам в американската сесия, която стартира в 3 часа след обед, наше време. И видя на къде са отишли движенията, нали. И откакто разбрах за робота, който вие го създадахте, мисля, че ноември го пуснахте, даже вие много давно го правите, Trainline, и нямах търпение да го изпробвам, да видя за какво става въпрос. И още от начало започнах с добри резултати. Но тъй като вече тогава навлезнахме в декември месец миналата година, после дойдеха и по-лоши резултати, нали, защото по принцип то си е известно, всеки един трейдер знае, че декември месец е може би най-неподходящия месец за търговия, особено след 10-ти. Това на 15-20 или преди Коледа да се търгува е лудост, с една дума, по-така казано. Та тогава, нали, имах и някои не толкова добри резултати, като цяло и с роботи на други акаунти, но напоследък съм си изградил една моя стратегия, която е успешна, в смисъл с не много сделки, нали, говоря да пуска едновременно, сдавам му примерно 15 или 20 сделки да пуска, нали, откъдето да определям си зоната, в която да купувам или да продавам съответно, зареждам робота и чакам анализа да се изпълни. Добре, като, т.е.
Ти си започнал горе-долу 2020, 21 някъде, разбираш за Trendline. Още тогава ли се включваш в премиум канала или на по-късен етап? Ми, да кажем, мисля, че може би се включих 2022. Окей, и от 2022 до 2024 работиш върху стратегията си, гледаш анализите, следиш икономическия календар Абсолютно. и вече, и вече края на 24-та представяме volatility системата и се включваш и там. Да, да. Включвам се и там, като не си използвам на по-малък акаунт. Все пак, нали, от порядъка на 2000 евро. Даже този акаунт в момента ми е на, ако не се лъжи, 1300 на плюс, което е добър резултат, като не всичко, нали, пускал съм и други сделки, които, ако беше може би само от робота, ще да са по-добри резултатите, но и пускам и сделки на злато, защото няколко пъти ми се случваше, нали, анализа не се осъществи, съответно инкасирах загуби и другото нещо, което правя, което по принцип не е много за препоръчване, нали, да се скалпира злато, за да ги оправя с така по-големи обеми. Но като цяло, ето вчера, примерно, пуснах робота рано сутринта и някъде в момента ми е към 3 нещо, но имам, нали, за отворени позиции, които си на минус от друг инструмент, не от робота, паунд иена. И всичко си се развиваше много добре, нали, на покупка. Mm-hmm. Някъде с 0,06 обем пускам, вчера пуснах специално 15 позиции, нали, 15 позиции да има. Като когато той излезе извън рамките, в които съм като такова, робота не пуска сделки, нали? Съответно, аз в такива случаи или го преправям, нали, за да мога да фане другото движение, или изчаквам да видя като има, нали, ако съм и на бай позицията, да ревърсъл и след това да го пусна наново, нали? Разбирам. Това, което казваш, че акаунта е на около 1300, мисля, че спомена профит, Да. това е от начален баланс с 2000 евро или просто гледам като проценти как са се развили нещата, откакто си включил робота към този акаунт? С 2000 евро. Тоест има над 50% печалба за по-малко от една година, от ноември-декември месец миналата година, така ли? Да, абсолютно да. Това са страхотни резултати наистина. Независимо от сумата, тук го гледаме повече от към проценти, т.е. ако някой има по-малка или пък по-голяма сума, съответно може да прецени за себе си какво е като цяло възможно. Може би бих казал, че тук или има по-висок риск от към нагласенето на параметрите, но пък от друга гледна точка може и да не е така, защото ти казваш, че в същото време, когато си използваш експертния съветник, т.е. робота на този акаунт, ти също така отваряш и ръчни позиции. Точно така, да. Да. Което мисля вече да го приключа да го правя, смисъл, защото аз имам и друг акаунт, който си ми е за ръчни позиции. Mm-hmm. Този да ми остане само за робота. И искам да видя реалния резултат само от робота, който ще е, да кажем, до края на годината. Точно така. Това е наистина, може би, по-добра идея, бих ти казал аз лично, защото и аз така смятам, по-добре да имаш една отделна сметка, където си търгуваш ръчни сделки, може би дори и друга стратегия, и отделно си имаш акаунт, който си е за автоматизирана търговия. Можеш така много по-лесно да следиш резултатите и също така и да изчисляваш риска, защото, както каза този робот, той може имаш пълната свобода да го нагласяш как да влиза в колкото искаш позиции. Могат да бъдат по-малък брой, както го правиш ти, могат да бъдат и по-голям брой позиции, като съответно вече там изчисленията от към риск на акаунта и така нататък може да станат една идея по-сложни. Но ти си разбрал още от самото начало, ти като цяло си имал опит преди да започнеш да търгуваш с робота, очевидно, но си разбрал и от самото начало каква е идеята на робота, че може да се нагласи точно според стратегията. Съответно, твоята стратегия изисква той да отваря малко по-малко сделки, може би зоните са ти по-малки или пък по-малки зони, да, точно така, да. Да, което ти си нагласиш робота да търгува по този начин според твоята стратегия. Съответно, много добре знаеш, може да се нагласи с доста повече позиции, вече зависимост и от апетита към риск, както се казва, и от самия баланс по сметката. Аз така съм го изчислил, че е смисъл, да, по-малко позиции, 15-20 пускам, нали, да има едновременно, обаче с много по-голям обем. Значи, то стандартно се пуска с 0,1. 0,01, извинявам се. Аз го пускам с 0,06, което е 6 пъти повече. Да. И идеята ми е ако няма чак толкова много движения, пак да генерираме резултат, както се случи вчера, примерно. Нали,
65 евро само до обяд. Аз ги броих някъде 60 сделки бяха. Окей, а това на кой инструмент? Паунд иена. Добре, на Паунтиана си имаше може би движение, по-скоро от вчера нямаше кой знае какви движения, имаше по-скоро в края на миналата седмица движения. Да, от тогава също търгувах на него. Или евро иена, или паунд иена. Вчера също имаше, но вчера малко после паунда малко отстъпи, така да се каже, нали? Но аз следя на анализите, че по принцип тренда си остава, той тренда си е, нали, възходящ. Много важно за робота винаги да се пуска по посоката на тренда. Такива корекции е прекалено рисково и не ги търгувам. И дори в момента да има някой плаващ минус, идеята не се разваля като цяло. Като се погледне в по-далечни, нали, по-голям времеви период, тренда е абсолютно булиш, така се казва, нали, за покупки. Точно така, да. Пак аз не следя анализите, извинявай, че те прекъснах. Да. 38,2 е в момента от Fibonacci, нали, на по-големите периоди корекцията специално на този инструмент. Точно така. И като цяло, защото съм и ползвал и други роботи, нали, не това, които изобщо не генерират и никакъв резултат. Мога да цитирам, сигурно си запознат, Sharpshooter, Happy Gold, всякакви, които струват и те, примерно има всякакви роботи от платформите, може да си купи човек и за $500 има и за лака, не знам дали си чул, за 10 000 някакви долара, единици такива, където не знам на какъв акаунт трябва да го пуснеш и за да... Нали. Но този VTS за мен дава най-добри резултати като процентно. Да, точно заради това те питах, исках да видим, нали, от към проценти как се развиват нещата. Можем ли да видим, ако нямаш проблем да споделиш екран, да видим като начален депозит или като, примерно, за последния месец, последните 2 месеца, как се развиват? Да, сега ще шерна екрана. Скрин. На Windows. Така, сега не знам дали се вижда. Вижда се. Да. Така, това е. Я да си го... Custom Period. Ето, аз съм го дал в момента от май месец. Last Free Months, примерно, мога да дам. И това тук са последните ми... даже от вчера, не знам дали се вижда датата 4 август. Те, където са ми затворени зелени. Там, където имам примерно червено, то това е евро-долар, което си ми е ръчна позиция пусната, ми е ударил 100%. После съответно съм ми комписал веднага с златото, но това нали не е от робота. Тези неща трябва да ги избегна в моята търговия и мисля, че резултатът ще бъде още по-добър, колкото е в момента. Разбирам, да. Така, даже ето те в момента имам действащи позиции. В момента, не знам дали го виждате, робота даже изпълнява евро иена. Да. На Buy съм го пуснал. То път, тъй като имам отворени позиции, много съм намалил обема с 0,02. Като съм му дал... Ето сега не знам, отварям... Споделяш само прозорец и си избрал платформата, т.е. не се виждат в момента параметрите на робота, но няма проблем като цяло. Няма проблем. Аз съм го задал, като го отворя 170 точки от entry point 170.4 за покупка на 169,80. Дал съм му 15 позиции, защото имам отворени. На buy като пипс, 1 пипс за entry вход и за take profit 2 пипс. 100 плюс 169. Добре, да, стопа се вижда и на самата графика. Да. Заедно с VEA робота получаваш дали, достъп и до калкулатора, който е. Използваш го, знаеш как се използва, как се откъм, т.е. винаги можеш да се видиш потенциално каква може да ти е загубата, преди да се настрои робота. Използваш ли го него активно? Не, калкулатора не го използвам. Аз така си го започнах робота само от него, защото той има много подробно видео обяснено както да се направи настройката, а пък и на мен не ми е първият робот, който
Да. използвам. Така че, в смисъл, трябва вече да го внедра и калкулатора, нали, за да може да огранича евентуално ако има някакви загуби. Абсолютно, а и то при теб може би ще има повече смисъл от самия калкулатор, ако използваш робота само единствено на сметка, където използваш него и не включваш и ръчни позиции. Да, точно така. Може би тогава ще ти бъде още по-полезен, отколкото би ти бил сега. Добре, откакто включи робота, колко време отне за да видиш първите резултати, положителни резултати в търговията? Аз първите резултати ги видях още на първия ден. Веднага се започна, в смисъл, нали, го пуснах края на ноември. Точно когато го лансирахте, веднага аз даже бях писал на Райчо, че се интересувам, че, нали, искам да го закупа. Аз обучението, така че курса си го имам, така че закупих само робот. Точно така. Курсовете си ги имам, те са ми налични, когато искам нещо да си преговоря, си ги пускам отново примерно за злато, за тези инструменти. Да, ти си имаш достъп до тях, когато нещо трябва да се преговори, винаги може да си включиш и И, а, да видиш. и първите резултати ги видях още първите дни. В смисъл, аз не знам, понеделника ли го пуснах. Даже тогава спомням, че много да изпомням, че го питах Райчо, го му писах в Телеграм. Викам, аз сега ще го ползвам до края на ноември, защото ме е страх декември да пускам, защото декември за 4-5 години съм се нагледал на такива неща, че изобщо не искам да търгувам. Примерно злато се срива с 200-300 пипса за 10 минути и после 500 пипса нагоре, което как да го фане това нещо, човек? Без новини, без нищо говоря. След дали може би хората си приключват годините, си теглят печалбите, големите играчи и тия движения са от това обосновани. Такива неща, които ако няма някакви съществени новини, не се случват. Точно така. Специално за златото, като спомена, бих казал винаги е по-добър вариант декември, ако трябва да не се търгува целия, Изобщо да. началото на януари да започне да се търгува, като в повечето случаи началото на януари месец златото по принцип в повечето случаи казваме булиш. Така че това Да, е да. по-добрият вариант да се търгува тогава, отколкото декември, особено края на декември, точно както казваш. Но това е когато човек вече е събрал някакъв опит, наблюдава е графиката, наблюдава е цената през различните периоди от годината. Както и ти само казваш, вече започваш да забелязваш едни и същи повтарящи се неща. Като например, че декември не е окей за търговия. Изобщо не е. И Аз по принцип съм много изключително търгувам. Много сделки и такова. И че евентуално ако търгувам декември месец, ще бъде на евро, долар, паунд, долар. Нали, основните валути. Ще са при тях колебанията не са чак толкова, нали, като при някои други инструменти. точно така. Иначе тук много бях впечатлен от робота. Това беше преди. Когато имаше ликви тук тия дни, наскоро бях пуснал. Миналата Въпреки, седмица че за фети може. пак е малко рискова търговия, но тогава си спомням, че нали, при положение с 0,06 на евро-долар, горе-долу всяка една позиция, която отваря за 2 пипса, са около евро. 1 евро печалбата, 1 евро 0,6 или 0,10 цента. Тогава просто пусна една стрелка, нали, една свещ бързо и при робота генерира силно 50 евро за 2 минути, може би нямаше. Което бях много впечатлен. Как всичко се случи? Абсолютно. Това няма как да го направи човек на ръчна търговия. Точно така, да. Сега всеки си преценява, нали? Съответно може човек да го пусне с 0,01, който пак ще генерира резултат. Може да е в рамките на 10 евро, но говорим за 2 минути. Точно това имам предвид и аз като казвам и в момента ти го потвърждаваш, че и в зависимост от какъв риск е готов човек да поеме на акаунта си, в зависимост от самата сметка, този робот може да се ползва и по-агресивно, по-консервативно, може да се ползва за краткосрочни анализи, стратегии и така нататък, дори и за дей трейдинг. Може пък да се ползва и ако човек търси спокойствие и му липсва време постоянно да наблюдава графиката, този робот може да се включи, закача се просто на VPS, на един външен сървър и това нещо просто се ръмва и се изпълнява Абсолютно, да. анализа. И как се почувства, когато видя първите печалби още от робота в самото начало? Вече горе-долу си свикнал, знаеш какво да очакваш, но в самото начало. Аз очаквах, че нали, ще е profitable робота, както се казва, но просто се изненадах, че как толкова лесно се случват нещата. Нали, затваря сделки с изключителна
скорост. Аз даже тогава, нали, бях комуникирал и с Райчо, защото се притесних, нали, евентуално брокера да не направи някакъв проблем за толкова много отваряне и затваряне на позиции в един ден. И като цяло, от порядъка на 100, 200, 300, даже вие като в вашата търговия съм гледал и по 400, 100-200 сделки, нали, сте го пуснали да има. И примерно за 48 часа 7000 сделки. Викам да има някакъв проблем с брокера, но в този брокер, който в момента няма никакви, нали, смисъл ограничения, да кажем, бройни позиции или пък. Да, аз виждам от платформата ти, че търгуваш с брокер, които са и наши партньори. И това не е единствения вариант за търговия с робота. Също сме дали и други варианти. Ти знаеш, запознат си, има ги в курсовете, в групите, където споделяме, така че това е много важно. Едно е да имаш печелища стратегия или пък такъв тип алгоритъм. Съвсем друго е да имаш и къде да го търгуваш, което е много важно, защото в крайна сметка, ако тези печалби не могат да ги получим, няма никаква файда от цялата Абсолютно, работа. и просто ще загубим депозит, който сме инвестирали в съответната платформа. Точно така. Като каза депозит, тегления съответно имаш ли от търговията напоследък? И Ами, да, преди теглих и ни 1000, но като цяло гледам 1000 евро изтеглих преди няколко месеца, но като цяло гледам да ги реинвестирам. Искам просто. да, щях да те питам какво си намислил да правиш с печалбите от тук за напред. Ами, този акаунт, примерно специално, идеята ми е да го направя 5000, който в момента е на 3500 с плаващ минус. Да направя 5000 и да изтегля 2000 евро. И после с другите 3000 да си продължа с работа. Не искам да го правя примерно 10 или. Защото аз имам друг по-голям акаунт, който си трейдвам ръчно. Него съм си. Там съм си поставил други цели, но тук примерно за някаква, като да кажем някаква заплата 1500 евро на месец, 2, ако може да се генерира. В този смисъл може би трябва да го оставя малко по-голям да стане, нали? Защото с 5000 това е много оптимистично всеки месец да телиш около 30%, които са, нали, 1500. То като цяло трудно е да си. Какъвто и да е акаунт, е трудно да си поставиш на някаква цел за всеки месец, но може би средно в рамките на 12 месеца на година е доста по-реалистично да си кажеш някаква сума, Да, отколкото всеки месец. Но пак казвам, това, което в момента си говорим, виждам, че ти имаш опит, търгуваш не от скоро, така че знаеш, можеш да си поставиш и реалистични цели. Като получиш алгоритъма, нали, трябват някакви базови познания все пак технически, за да може това нещо да се свържи към платформата и така нататък. Успя ли лесно да ги настроиш тези неща или абсолютно включва ли лесно. някой? Абсолютно лесно, даже много пъти на ден го променям настройките, в зависимост от ако се промени анализа или пък го спирам, примерно за даден момент робота. Нали, това е хубавото, че имаш гъвкавост, може да правиш промени по него. Всичко става точно за една минута и половина-две. Въвеждам. Даже някой път толкова бързам, че като си сгреша имейла и съответно ми пише, че, нали, не съм влезнал правилно. Та съответно после трябва да се ги въвеждам на ново всички тези данни. Мгм. Но, Това нещо и другото да го предотвратиш, можеш когато си въведеш параметрите, просто да си ги сейфаш като шаблон и ако си объркал, т.е. ако ти излезе съобщението, че е грешен юзернейм или паролата, после можеш просто да ги заредиш и да смениш юзернейм и паролата. Просто ти го да. казвам нещо, което може би ще ти спести време за Ами това напред. не съм се сетил, но аз имам свободно време, така че сега 2-3 минути за да го настроя, пък аз, нали, не го настройвам. Отначало беше интересно, но като и през нощта го пусках, сега по-се въздържам да работи през нощта. Нямам горе-долу да е в европейската и американската сесия, т.е. 8-9 и съответно, когато видя сетъп, нали, разбира се, съпоставям го с анализа, който съм изгледал сутринта, вашия анализ. Определям си зоната, където да започна да се изпълнява и го зареждам робота. Някой път не се и включва, в смисъл, защото цената не достига до него. Друг път като се включи и се започва да си работи. Точно така, да.
Тоест, ако според твой анализ и според нашия анализ, ако си определил една зона, цената не стига съответно до пивота, примерно не прави достатъчна корекция, ако не влезе в тази зона, не започва да изпълнява позиции, но пък после след това може да си отвориш параметрите и да нагласиш друга зона, евентуално, когато ти се промени анализа. Да, но първо изчакам да бъде потвърден анализа, в смисъл за да, нали, да променя параметрите, защото ако не е потвърден, винаги има вероятност да се върне много надолу и да генерирам, нали, минусови сделки, които да, нали, по-добре да се изчака. Това смисъл също ми е много, нали, като основните негативни резултати, които се получават, са от нетърпение. Точно така, да. Може би търпението е най-важното нещо за всеки един трейдър. Да изчака подходящия момент. И ти много пъти си казал, нали, гледам тези рисове, където ги качваш в канала, че по-добре 5 сделки печелиш, колкото с положителен резултат, колкото 100 сделки и отрицателен. Абсолютно си прав, даже в самото начало каза нещо, което пак искам да го подчертая, тъй като аз съм преминал през същото нещо в началото. Ти каза, че си имал проблем с овертрейдинга. Аз смятам, че може би 99% от хората, които са в началото на търговията, имат този проблем. Постоянно търсят да са в сделка, винаги когато е отворена платформата, винаги има отворена сделка или пък се отваря такава. Вече като изграждаш опит в търговията и виждаш, че по-скоро търсиш причини защо да не влезеш в сделка, отколкото защо да отвориш сделка. И много драстично се намаля броя на позиции, примерно всяка седмица или всеки месец, и тогава реално резултатите в повечето случаи винаги стават по-добре. Ами, това е много добро нещо, и аз трябва да се опитам да го правя, нали, да не влезна в сделка. И да изчакам подходящия момент. Да. Все още ми е трудно, в смисъл, дори да видя някакъв малък сетъп, нали, гледам или да пусна сделка, или да пусна робота, да генерира. Като цяло съм много доволен. Инвестицията, която съм положил в него, е вече възвърната многократно. Да. И От тук за напред може би трябва да видиш дали по-голямата ти сметка, която е за ръчна търговия, няма да е по-подходяща за работа. ами, да, може и така да направя. Аз не знам дали може да се използва на този лиценз има само за две сметки или само за една. Не съм много сигурен, нали, защото ми е друг акаунт. Или пък просто да си го прехвърля от един нещо. Те са ми в един брокер, така или иначе има интеракаунт трансфер, нали, мога да си ги прехвърля и да си направя тази по-голяма и да си продължа. Ще можеш да го използваш, тъй като ако, например, имаме много трейдери, които използват робота на различни инструменти, съответно и на различни сметки, така че няма проблем. Може да го използвам на друга сметка. Да. Даже един-два пъти го бях пускал едновременно на два инструмента. Нали, корелативни съответно. Mm-hmm. Нали, разпределям риска, смисъл, вместо да пусна, да кажем, 30 позиции на паунд иена, пускам го роботи на паунд иена и на евро иена и по 15. Разбирам, да. Мисля, че и в момента горе-долу ситуацията е подобна, защото има разминаване в движението на евро иена и паунд иена, т.е. анализа е един и същ, но пък напоследък паунда се представя малко по-зле от еврото като цяло. Да. И това се отразява и на евро-долар, и на евро-иена също. Добре, ако ти каза, че си имал опит с предишни роботи, оттам по-скоро негативни резултати или като цяло демо сметки ли са били? Не, реални сметки. Аз демо сметки търгувах само в началото и то за да си чиста стратегията. Това началото говоря 2020-2021. Mm-hmm. Да, т.е. резултатите при другите роботи са или негативни, или никакви. Примерно, веднага давам пример, доскоро допреди месец използвах един Japan Strike, който трейдва само долар иена. Mm-hmm. И да, той по-скоро ги скалпира, нали? Той си е готов робот. Само си го инсталираш на системата на това и на таймфрейм мисля, че беше 15 минути. И той пускаше около 4-5 сделки на ден, но отначало правеше профит, но по едно време една сделка такъв минус се направи, че то и не само, че профита изчезна, бях и на загуба И тогава го махнах. Смисъл, той даже
на това се вижда, че още го има тук горе. Даже не знам дали се виждаш колко сте Powerhouse, Sharpshooter, които в момента не ги Да, използвам. И си да, използвам само този вашия VTS използвам, защото другите... да. Ами това е идеята, ако един, аз поне така смятам, ако един алгоритъм се представя като напълно автоматизиран, включваме го тук на този акаунт и той започва да жени печалби, по-скоро това нещо може да работи седмица, две, месец, два месеца, но в крайна сметка идва един по-силен тренд или едно по-рязко движение, което като цяло занулява тези Да. сметки, докато разликата с Volatility е, че той е по-скоро полуавтоматизиран. Ти трябва вече да имаш анализа, трябва да имаш уменията и той търгува според това, което ти му кажеш, а не той да ти каже как да се пускат сделките. Така че може би знаеш, че видял си тази разлика в това. И най-вече имаш печелища стратегия, и ти го правиш по абсолютно правилния начин, защото използваш нашите анализи от това, което разбрах, заедно с твоята си стратегия, комбинираш ги и двете и по този начин си намираш сетъпи и зони, от които да търгуваш и заради това имаш и положителни резултати. Да, и те са, нали, като проценти са по-големи, отколкото може би повечето трейдери получават, но моята търговия е много по-рискова. Сега смисъл да пуснеш такива с 0,06 обем на такъв акаунт си е малко, малко или много по-рисково. Нали, най-малкият обем, който 0,01 може да се пусне, нали, за по-консервативна търговия и по-добре по-малък резултат, но някакъв резултат, отколкото Точно така. по-голям, но пък съответно и загубата ще е по-голяма, ако се стигне до негативен развой на нещата. Така че всеки може да работа е изключително лесен за използване. В сравнение с това, където съм ползвал, те даже другите институции, аз трябва да ги махна Japan Strike, защото от първата седмица беше много добре. Някакви много малко. На 1000 акаунт беше генерирал 10 или 15 евро печалба и после една сделка минус 90 и то няма смисъл. Иначе го Да. дават от производителя, че win rate там от 85%. Повечето ги пишат в някакви сигурно идеални условия, което не се случва точно така. А пък и особено пък и съм забелязал, че долар иена е доста рисков актив или в смисъл непредсказуем. По-добре е човек си И трейдва евро, долар, паунд, долар да си пусне основните австралиец долар, аут USD. По-добри резултати ще. Иначе също и да, на биткоин аз го съм пуснах този съгласен. робот един път, пак направи така печалба, но гледам го да не си причинявам главоболие, как се казва, с биткоин, особено, нали, основно си е, тренда си му е само нагоре, но прави някакъв път такива спадове с бая пипсове. Абсолютно, там една корекция от 20% е по-скоро нормална корекция, Да, дори повече проценти. Така че аз бих казал, може би трябва доста по-голяма сметка, за да могат да се издържат тези корекции и да е нещо нормално за един акаунт. Има хора, които го ползват и на биткоин. А, а това, което каза за риска спрямо твоята сметка, има най-различен тип стратегии, зависи също от целите на човека. Има хора, които започват да използват робота или пък дори да се търгуват ръчно на малки сметки с по-голям риск. И вече когато този акаунт нарасне, пък се намаля риска, което пак е вариант по този начин човек да си построи една малко по-голяма сметка, от която да си докарва допълнителни доходи. да, това го знам точно от курса управление на риска, от вашия. Колкото по-голяма сметка, толкова по-малък риск. Точно така, но то е логично. И все пак има хора, които си обичат риска като цяло. Ами При то, голяма, при малка сметка, риска си остава. аз съм го май от тези хора, но всеки си има стил на търговия и всеки си преценява как да участва на пазара. Точно така. За хора, които се чудят дали ще могат да се справят да ползват Volatility робота, дали ще имат пък резултати, мисля като цяло, че стана достатъчно ясно, но какво би казал на тези хора, които гледат в момента и всъщност има и много хора, които независимо от робота да търгуват от известно време и все още нямат резултати. Може би ти си минал през нещо такова, аз също съм минал и то за дълъг период от време. Вече става едно объркващо, човек почва да се чуди ще се случват ли някога нещата. Какво би казал от твоята гледна точка и от опита, който ти имаш?
Ами, аз бих казал на тези хора, които се чудат, изобщо да не се чудят, а да си го закупат, защото лично аз съм изпробвал много роботи и съм похарчил грешни пари, и които още не мога да си възвърна парите от тези роботи и съм ги спрял, докато резултатите, които ми да показва, нали, ВТС, са ми, може би, айде да не кажа десеторно, но петорно, колкото съм заплатил за самата инвестиция. Нали. Говоря само за робота, защото аз съм член на премиум канал от много отдавна и курсът съм ги изгледал от отдавна и ги знам, нали, като... може би, поне, не знам дали има нещо по-добро в момента за тази цена, като ВТС, което наистина да види, хората виждат реални резултати и подкрепено с съответните анализи и знания, нещата се получават. Изобщо да не се чуват и инвестицията ще им се възвърне. Със сигурност. Просто трябва да си подберат правилните инструменти, правилната стратегия, нали, спрямо каква сметка ще го пусна този, нали, като брой единици, и да не се притесняват. Да си подберат като за начинаещи, може би да им препоръчам евентуално европейската и американската сесия, да не е азиатската, там по някой път стават по такива, нали, непредвидени ситуации, така да го кажа. Ако го използват, особено в европейската сесия, ще имате много добри резултати. Да не се оглеждат за други роботи. Или така да се каже, този робот за момента, и не само при мен, и при други колеги, които участват в, нали, сме колеги, така да се каже, от същата платформа, резултатите са много добри. Добре, това е страхотно. Само да те опитам, тъй като на мен лично ми стана интересно. Ти си минал през менторинг програмата, освен че си в премиум канала, си разгледал и курсовете. В нея има може би 15 курса. Кой ти направи най-голямо впечатление и стратегията, която използваш в момента, си я построил базирано на знанията от курса или като цяло твои наблюдения от целия опит, който имаш? Ами да ви кажа честно, напоследък стратегията съм основно следа вашата стратегия. Нали? В смисъл, която е комбинация от стратегии. Използване на Фибоначи, отблъскване от ниво, обръщащ се свеж, комбинацията от тия три неща, нали? И други, нали? Специално най-много ми хареса този курс за стратегията, авторска стратегия на Trendline, където е обяснено от всичките знания, които всичко събрано в едно. Точно така. И защото, може би то как се казва, идеална стратегия няма, но тя е, нали, да се използва, има най-много потвърждения там. Преди тази стратегия търгувах много отблъскване от ниво, които пак имам и търговия по тренд, разбира се, което си е основната. Пробив и тест на ниво също съм тръгвал тази стратегия. Но като ги комбинираш всички тези неща и като се определиш зона, в която да търсиш вход и като се определиш, нали, за take profit, нещата вече почват да стават много по-предвидими и предсказуеми, така да го кажа. И този ми любимия курс, както също много ми беше интересен курс и за самата презентация на ВТС-а. Всичко подробно обяснено за настройки, на кои инструменти да се... Нали, той може да се използва на всички инструменти, разбира се, но аз лично вече подбирам на кои инструменти да го използвам. Няма да го пусна защото съм го трейдвал и на паунд австралийски долар. Имал съм също успех, както и не много добър успех, защото едно време много трейдвах. Те са не са корелативни паунд австралийци, паунд новозеландски долар. Те са абсолютно еднакви. Каквото прави едното, това прави другото. И самия курс, самото обучение е направено абсолютно разбираемо дори за хора, които никога не са се сбърскали с... Аз даже пак закъснях да се включа и преди това съм ги учил всичките неща на английски. На този другия инфлуенсър, защото той е англичанин, всичко е на английски. Аз мога да кажа, че владея някакво ниво английски, съответно разбирам. Но друго си е ти обяснено на прост български език от началото до и стратегии, до практика, до всичко. И най-вече, че винаги имаш връзка с някой. Абсолютно. Ти каза, че си контактувал с Райчо, така че... Подкрепата е много голяма. Човек, ако някой се объркал и се е загубил в трейдинга, така да се каже, вие му подавате ръка и го вкарвате в правия път. Така да се каже.
Ами, това е много изчерпателно. Наистина много ти благодаря за това, че сподели своя опит, дори и резултатите с аудиторията. Пак казвам, наистина има хора, може би, които в момента са в една дупка и се чудят дали въобще това нещо е възможно, така че ти просто го показа изключително ясно. Като благодаря ти за това нещо. И аз благодаря за Продължаваме да се интервюто. свързваме с печеливши трейдери като тебе, да споделяме за тези успехи с хората. За всеки, който се интересува от Volatility робота или пък от цялата менторска програма, може да намерите повече информация на нашия сайт trendlineforex.com. Не забравяйте да се абонирате за този канал, за да видите и следващи такива интервюта, както и друг тип видеа. И ще се видим в следващото видео. Благодаря и аз.